се više nadaš, ne stavljati po poslu. Mi smo ta generacija u pocepanim najkama, sanjamo pačoti. A mozak na sintetnici pravi Здрасти! Здрасти! Ма имам тук някакъв ваучер. Ти ли си таксито? Да? Ема чакай сега, тук има някаква друга кола. Какво е това? Еми тази ни е учебната кола. Даваме я на всеки, който иска да се качи и да се вози. Ма не мога да се возя тук в тази кочина, бе. Защо? Виж, колата е чисто нова. Даже боята е нова, волан, седалка, всичко е ново. Даже аз съм си връзвала жиците инсталацията, знаеш ли? Много ми харесва, че си правила ти колата, наистина. Обаче ужасно ми мирише на бензин и на гуми. Няма как да се возя тук. На какво да ти мирише? На хубаво ли? Това е дрифтачка. На хубаво искам да я мирише. Добре, сега ще оправим нещата. Това знаеш ли го? Сега ще виж какво прави. Чакай, не се прави така. Как се прави? Как се използва. А така харесва ли ти? Да, харесва ми, ще се возиме. Направit ćemo pare i jebat ćemo mater svakome ko bude protiv. U našim genima su generacija u pocepanim najkama, sanjamo pačoti. A mozak na sintetici pravi planove da radi vale po Evropi. Napravit ćemo pare i jebat ćemo mater svakome ko bude protiv. U našim genima su Niko mi ništa nije dao, pa nemam dar ni od Boga. Imam već strah od sebe, nemam od bilo koga. Kad si mali praviš stranja, to se nikoli će mi ne da. Знаех, че той тук така прави с жените и се ги съблича, обаче не знаех, че с дрифтачките е толкова добър. Следващия уикенд, 29 и 30 юли, тук на летище Крайници до Сапарева баня ви чака най-бруталното дрифт шоу, където ще може да се возите на дрифт такси, първи кръг от националния дрифт шампионат с най-добрите ни пилоти, най-бруталните батали и бруталните продукти и щанд на мой човек. Ще дрифти ли? Как мислите? Нов пилот? Mi smo ta generacija u